Защо град Пловдив е толкова мръсен? Защо град Пловдив е начелно място по най-мръсните замърсени градове в град в България, при условие, че има толкова тепета, толкова зеленина и толкова природни дадености? За да е мръсен град Пловдив, няколко са факторите. Те са обективни и субективни. Обективните фактори са тези, че климата на град Пловдив е доста топъл за тези ширини на Европа. Освен това и доста сух. Освен това Пловдив попада в една котловина, където има по-висока степен на запрашеност и различни обективни атмосферни фактори и влияния, които оказват своето влияние върху това града да бъде мръсен. Субективният фактор в Пловдив обаче, за да бъде така мръсен града, е по-голям. И субективният фактор се изразява в това, че е неправилен на начина и системата на почистване на град Пловдив. Дълги години в Пловдив се използва механично чистене вместо механизирано чистене. Освен това, зелените площи в последните 8-10 години са намалели два пъти, което лишава Пловдив от естествения филтър, който да филтрира и да почиства въздуха. Другата причина, за да е мръсен града, това е неправилното озеленяване на зелените площи, където пръста в градинките е по-висока от ограждението, които препятства тази пръст да влиза в да слиза по уличните платна. Четвърта причина за мръсотията в град Пловдив, това е неправилното и несъвременно снегопочистване. Знаете, че при зимни условия, при поледици, се използва пясък и луга, който след това трудно се чисти или изобщо не се чисти. Причина, за да е мръсен града, и това, че улиците не се мият никога. Причина, за да е мръсен града, е това, че е нарушена, невъзстановена и в изключително лошо състояние канализационната система, отводнителна, която трябва да поеме водите от дъждове и измиване на улиците. Причина, за да е мръсен града, е и това, че дейностите по чистотата не са механизирани. В цяла Европа и в цял свят има около 40-50 вида сметопочистващи машини с най-различен калибър и големина, които влизат и на най-трудно достъпни места, за да почистват. В Пловдив се поддържат стотици хора, армия от работници, които механично чистят и по-скоро вдигат прах и не почистват град Пловдив. Град Пловдив, освен че е много мръсен, той е един от най-мръсните и запрашени градове в Европа. Истинско предизвикателство е за управляващите в Пловдив и за следващото управление да се справи с този проблем, и град Пловдив има потенциал да се превърне наистина в един зелен, екологично чист град, именно по този начин. Като се смени модела и начин на почистване и като се увеличи драстично зеленината в града.